Следващата сюита ще бъде изпълнена в ред различен от този, който е написан във вашата програма. Отначало аз мисля, че може би е редно да се каже кое произведение точно след кое ще бъде. Те ще бъдат три български и три чуждестранни, но след това си помисля, че всъщност това за вас ще бъде една много приятна задача да познаете кое произведение от кое е написано. Maybe because it's already a tradition to speak in English language, so I will translate myself. So the next suite will be performed in the order different than the printed one. So it will be a pleasure task, I hope, a pleasure task for you to recognize which piece belongs to whom composer.
Thank you.